Cuia? Чакайте, бе, Боже, ма то тук има по-добра певица от мене. Ти много добре ги завърташ така. Я запей. Сенсис бене, фесала ме. Микрофона. Браво! Браво, браво, браво! Невероятно! Искаш да изпееме ли? А вие искате ли? Сенсис бене, песала мам, бура лърда, ич дурама, тен пашана, явна скала. Няма ли друг микрофон, Жени, номер е този бе. Значи тази Жени днеска е 1000 точно. Thank you.
за текста. Sessiz bir